Гледайте мача Реал Мадрид срещу Барселона на 4 август, неделя от 2:00 след полунощ. Реал Мадрид идва след загуба с 1:0 от Милан. Те имат 3 победи за последните си 6 мача. От миналата им среща с Барселона имат победа с 3:2 през април. Барселона записа победа с 4:1 над Манчестър Сити от Дуспи. Те имат 5 поредни победи за последните си 6 мача. От миналите им 6 срещи с Реал имат 2 победи и 4 загуби. Базирано на статистиката ни, очакваме победа от Барселона. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.